За да се търси бързина, ще трябва да пътуват близките до Северна Македония, иначе самите процедури ще отнемат време, но наистина трагедията е огромна и ние търсим по всевъзможен начин да облекчиме, да облекчиме близките и държавата ще помогне с всички възможности да, пак казвам, да се намалят страданието на близките.